Здравей, аз съм Мирена от София и целта на настоящото видео е да те запозная с предимствата и начин на употреба на професионалните кърпи от ултрамикрофибър на Greenmaster. Те са корейско производство и са запазена марка на компанията, но нека да ти разкажа първо какво представлява ултрамикрофибъра. По принцип микрофибърното влакно е влакно, което е с дебелина 1/100 от човешкия косъм, толкова е финно. И се равнява на единицата, която се използва за микрофибър, 1 дение. Докато ултрамикрофибъра вече е влакно, което е с дебелина под 0,5 дение, а пък кърпите на Greenmaster, които сега ти представя, това са професионалната кърпа за прозорец, професионалната кърпа за прозорец и автомобил, професионалната универсална кърпа са с 0,1 дение, което означава, че те са с едно от най-тънките влакна в света. По принцип в едно дение има 9000 метра в 1 грам от влакното, а в 0,1 дение, както са кърпите на Greenmaster, има 90 000 метра в 1 грам влакно. Това означава, че в кърпата има километри от влакното, но освен, че е толкова мъничко това влакно и толкова невидимо за човешкото око, много е важно също така, че влакното е микрорязано, което означава, че ако това е влакното, е на едни такива нарезчета отстрани, примерно ако вземем така човешка ръка, в които се събира вода и замърсявания, тъй като кърпите имат уникалната способност да почистват 99,2% от всички замърсявания, микроби, бактерии и всякакви други замърсявания от повърхностите, които почистват. Като най-важното нещо е начина на тяхната употреба. Хубаво е кърпата, когато се купи, да се изпере с топла вода и сапун, за да се махне фабричния прах, който има по нея, и след това може да се използва суха или влажна. Когато се използва суха, действа принципа на статичните сили, които привличат замърсяванията и те се позиционират в тези прорезчета на кърпата, а когато кърпата е влажна, действа принципа на привличането, когато са влажни. Като пак тези замърсявания се натрупват в тези микропрорезчета на влакното и след това, след като се използва кърпата, тя отново се изпира само с вода и сапун и тези замърсявания се отстраняват от кърпата, която я прави годна за стотици пранета, стига да се използва правилно. Най-добре е кърпата да се сгъва по този начин, когато се използва, да се почисти една повърхност с нея, след това, когато се замърси, се обръща, почиства се с другата, завърта се по този начин и така, докато се изминат 4-те повърхности, тъй като, както вече уточних, във всяка една кърпа има километри влакно и във всяка частица от нея, във всеки квадратен сантиметр се събират изключително много замърсявания. След това само с топла вода и сапун се изпира. Ако от първия път не успеете да измиете замърсяванията, се изпира още един или два пъти и тези кърпи са изключително подходящи за хората, които не обичат да използват препарати и се грижат за семейството си да няма алергични реакции поради химикалите, които непрекъснато се използват за почистване. Аз, например, вкъщи всичко почиствам с тези кърпи. Имам най-различни кърпи за различните повърхности. Примерно зелената и синята са подходящи за стъкла, за огледала, за гладки повърхности, за чаши включително, за маси, витрини на различни шкафове. Зелената кърпа, името и е и за автомобил. Всеки, който пътува в своята кола, може да я вземе със себе си и да разчита на нея, че може да почисти идеално и вътре, и отвън колата. Универсалната професионална кърпа също така. Имаме и комплект професионални кърпи, които са различни цветове и може да се използват за всяка една повърхност, примерно за пода в банята, за мивките, за душа. Много добре почистват батериите. Наскоро правих ремонт вкъщи и всичко след ремонта почистих само с такива кърпи, без никакви препарати. Също така има кърпичка за оптика, която е изключително подходяща за очила, за така модерните таблети, телефони, смартфони. Има и гъбки за почистване в домакинството, с които могат да се мият и съдовете, могат да се почистват маса, шкафове
и всичко необходимо в кухнята. И не на последно място от микрофибър имаме и ръкавичка за почистване на грим, която отново само с вода дамите могат да си почистват грима, без да е необходимо някакъв друг козметичен продукт. Включително почистват много добре и водоустойчива спирала. И сега, тъй като тези кърпи са ме спасявали не веднъж при различни ситуации, примерно аз си нося в чантата винаги една такава кърпа, тъй като ако някъде се храня или дъщеря ми, най-често когато се храним навън, ако се покапе, веднага може да намокрите кърпата и да втриете хубаво в петното. Тя поема всички замърсявания, включително когато съм имала гости на мека мебел, на килим, ако се разлее кафе, червено вино и други такива течности, които замърсява дълбоко, веднага с мокра кърпа хубаво се втрива и тя поема цялото замърсяване, не оставя петна. А тук съм приготвила да ви направя една демонстрация с кърпата за прозорец и автомобил, която може да почисти идеално стъкло от всякакви замърсявания. Особено знаете, който има и по-малки деца, навсякъде има пръстчета, нещо мазно, нещо нацапано. Тук има замърсяване от крем, от червило и от фондютен. Тази кърпа съм я намокрила за автомобил и сега ще ви покажа. Забърсваме еднократно. Виждате, това остава във влакната. Обръщаме от другата страна. Забърсваме още веднъж и е готово. Фантастични кърпи, не случайно също са топ продукт на компанията. Повече информация за какво значи дение и за дебелината на влакната може да получите на сайта. А от мен усмихнат и успешен ден!